Здравейте! Аз съм Елена Шахънска, а това е една медитация как да приучим нервната си система на доверие и любов. Нервната ни система е свикнала да влиза в режим бий се или бягай и влиза по инерция в него заради съвременния начин на живот. Отвикнали сме да чувстваме, че всичко е наред. Забравили сме как да получаваме. Забравили сме, че сме достатъчно ценни, за да получаваме подаръци от живота. И когато имаме това бедно мислене, то и привличаме ситуации на недостиг, в които трябва да се борим още повече. И това е един порочен кръг, в който нервната ни система е в постоянно напрежение и търси нещо отвън да я запълни. Необходимо е да се научим да се отпускаме, да се свързваме с вътрешния си център и отново да чувстваме, че всичко е наред, ако искаме да привличаме благоприятни обстоятелства. Животът е отражение на това, което чувстваме. Затова трябва да правим нещата, които ни карат да се чувстваме добре, както и да се погрижим за нервната ни система, за да може да я добре, независимо от обстоятелствата. Защото именно така се намагнетизира полето около нас и привличаме добри неща. В противен случай отхвърляме доброто несъзнателно, защото стресът е станал зоната ни на комфорт. Знайте, че изобилието следва чувството за безопасност. Тогава се случват нещата, когато дълбоко се усещаме сигурни. Това става, когато обичаме себе си достатъчно, че да се чувстваме сигурни и да си вярваме. Тогава негативният монолог в главата ни няма за какво да се хване. Хубавата енергия в нас образува защитно поле и преобразува всичко, което върви срещу нас. Затова е добре да познаваме законите на Вселената. Така ще имаме мотивация да преобразуваме вътрешната си несигурност, без да чакаме външните обстоятелства да се променят, за да стане това. Защото ще знаем, че външните обстоятелства отразяват вътрешното ни състояние и можем да наблюдаваме това в живота ежедневно. Да, толкова е важно да се грижим за себе си, да се обичаме, да си вярваме и да вървим напред. Ние сме творци. И е жалко колко малко хора го разбират. Ето една медитация, която ще ви помогне да приучите нервната си система отново да чувства доверие, любов и изобилие. Опитайте, като чувате думите, да си ги представяте и да ги чувствате. Колкото повече пъти я слушате, ефектът ще става по-силен. Чувствайте свободни да добавяте смисъл според себе си и онова, което ви резонира още по-силно. Повторението е това, което внедрява нови убеждения, а убежденията творят личната ни реалност. Медитацията е записана в женски род, мъжете могат да си го повтарят в мъжки. Затваряме очи и се отпускаме. Вдишваме дълбоко и издишваме бавно и удължено. Вдишваме през носа дълбоко, изпълваме корема и издишваме през устата с присвити устни, бавно и удължено. Продължаваме да дишаме. Сега ще си позволя да се отпусна. Аз съм в безопасност. Вдишвам дълбоко и издишвам напрежението. Няма смисъл от това напрежение. Аз съм защитена тук и сега. В тялото ми чувствам комфорт и безопасност. Всеки издишан въздух ми носи усещането, че мога да пусна всичко, което не ми служи. Мога да пусна всичко, което не ми служи. Сърцето ми е спокойно. Аз съм в безопасност. Животът се грижи за мен.
Позволявам си да се отпусна. Вдишвам дълбоко, изпълвам корема и издишвам бавно и удължено. Мога да почувствам как всички напрежения в тялото ми започват да изчезват. Няма нужда от излишна активност. Тялото ми си знае работата. Животът си знае работата. Мога да го следвам. Мога да се оставя да бъда водена от интелигентното жизнено поле. Животът ми ме насочва. Аз съм в безопасност. Чувствам се защитена. Мога да позволя на чувствата си да се появяват и да отминават. Всичко най-добро предстои. Аз съм в безопасност в тялото си, в този момент, в това пространство. Няма нищо, което ми пречи да бъда спокойна тук и сега. Изпълвам се с чувство, че съм защитена. Аз съм защитена. Аз съм защитена свише. Когато усещам напрежение в тялото си, аз го усещам с любов. Поставям ръка на сърцето си или на корема си. Усещам как тялото ми започва да се отпуска, а с него и напрежението. Аз мога да наблюдавам отпускането. Нямам нужда да съм в контрол на всичко. Животът се грижи автоматично за всичко. Аз съм спокойна. Всичко в мен е свързано с любов и почит към себе си. Аз харесвам себе си. Изпитвам любов и привързаност към себе си. Моята нервна система се отпуска с всяко дишане и се чувства обичана и ценна. Когато съм в мир със себе си, се отварям за живота и за себе си. Когато се отворя за живота и за себе си, аз се отварям и за другите и съм истинска. Тази истинност е моята сила. Тя изразява любовта ми към мен и привързаността ми към това прекрасно същество, което живее в мен. Защо трябва да се боря с него и да се изпълвам с противоречия, когато мога единствено да го обичам? Аз обичам себе си. Чувствам любовта. Моята истинност е любов към мен и към света. Чувствам любовта. Аз съм достатъчно обичана, точно такава каквато съм. Мога да си позволя да обичам силно и много. Аз съм защитена.
Аз съм достатъчно ценна и получавам подаръци от живота. Усещам как сърцето ми бие спокойно. Въздухът изпълва всяка клетка с жизненост и радост. Виждам постоянно знаци за моята ценност. Вярвам в себе си. Мога. Аз мога да имам доверие на потока на живота. Мога да имам доверие в себе си. Аз се изпълвам с щастие. Усещам как щастието запълва всяка моя клетка. Усещам как щастието запълва всяка моя клетка. Мога да получавам. Отварям се да получавам от изобилието на живота. Отварям се да получавам от изобилието на живота. Отварям се да получавам от изобилието на живота, което тече към мен. Виждам го. Има достатъчно за всички. Аз заслужавам. Аз заслужавам всичко най-добро. Любовта и вниманието ми съпътстват. Изобилието се нуждае от мен. Изобилието се нуждае от мен. Изобилието се нуждае от мен. Безопасно е да съм автентична. Любовта и доверието ми дават страст да продължавам напред. Любовта и доверието ми дават страст да продължавам напред. Любовта и доверието ми дават страст да продължавам напред. Имам силна и страстна движеща сила. Горя в любов. Моето доверие към себе си расте всеки ден. Зная, че мога да постигна всичко, което искам. Моето доверие към себе си расте всеки ден. Всеки ден си вярвам все повече. Животът откликва на моята увереност. Всеки ден аз съм по-отворена за любовта, която ми носи живота. Готова съм за нови начини на свързване с хората около мен. Свързвам се от душа в моята уникалност и сигурност. Безопасно е да съм автентична. Готова съм да получавам любовта, която ми се дава, и да я връщам обратно в света. Отворена съм за всички възможности, които идват към мен с любов. Привличам хора, които ме ценят, и ситуации пълни с изобилие. Мога да разчитам на себе си.
Мога да разчитам на себе си. Знам, че в крайна сметка всичко ще се нареди за мое добро. Мога да разпозная, когато хората са истински и заслужават моето доверие. Мога да преценям правилно къде е истината, когато се свързвам с себе си. Мога да поставям здравословни граници и да не се чувствам принудена да се отворя, когато не е безопасно. Но когато е безопасно, мога да се свързвам. Аз привличам искрени и подкрепящи отношения. Мога да бъда отворена за истинската здрава връзка. Хората край мен са стойностни, ценни и качествени. Аз съм в процес на изграждане на отношения, които са здрави, подкрепящи и обичащи. Отделям време за хората, които ме подкрепят и ме карат да се чувствам добре. Открита и честна съм с тях. Имам доверие в себе си да пристъпя напред в живота си. Аз смело и в доверие продължавам да се движа напред. Пътя е само напред, няма път назад. Имам вяра в своите способности и интуиция. Мога да се доверя на себе си и на живота. Аз мога и продължавам напред към мечтите си. Правя най-доброто, което мога, и това е достатъчно. Аз съм достатъчна. Благодарна съм за. Избройте и почувствайте нещата, за които сте благодарна и как цените тези неща. Визуализирайте топлина и спокойствие, виждайки нещата, които ви карат да се чувствате така и ви носят уют. Усетете какво е да имаш доверие към всичко около вас. Припомнете си положителни моменти от живота си. Почувствайте ги в тялото си. Пресъздайте отново тази емоция. Усетете как тази емоция влиза в живота ви сега. Как вече е там, в настоящия ви живот. Направете място за нея.
Сложете ръце на гърдите си и усетете топлината им. Вярвам в себе си. Аз мога.